Да. 3,2% от отишлите до урните са използвали тази опция този път, за да кажат на политиците, че не ги харесват. Това по Алфа. По Галъп графиката ни показва 2,9%. На база паралелно, да. Разбрахме преди малко на сравнителен принцип, че те не се увеличават този път, сравнено с други избори. Тоест, или са се отказали от това да вярват, че това ще помогне по някакъв начин, или са отишли при някои от тези по-малки протестни опции, една от които влезе в парламента. Така, точно това гледаме сега. Гласувалите днес не подкрепям никого, кого подкрепиха на парламентарните избори през 23-та. Тоест не гледаме това, но гледаме предишните избори. 6% са били за ГЕРБ, най-много виждаме за ППДБ, 14%, 4% за Възраждане, 2% за ДПС, 1% за БСП, 2% за Има такъв народ, за други партии 7% и 49% пак са си гласували с квадратчето не подкрепям никого. Но тук се личи ерозията при Продължаваме промяната Демократична България. Това, вероятно, тогава са били хора, които тогава са привиждали Продължаваме промяната Демократична България като протестната опция, пък сега са избрали вече самата протестна опция, не подкрепям никого. Нека видим техния профил. Хората, които избират да гласуват така и да се заявят недоволни, това са предимно жени. Малко повече имат превес жените. Между 31 и 60 години, които имат средно, но и висше и полувисше, повече средно образование и са от областен град. Да, всъщност това, което тук можем да разпознаем най-вече, са малко по-големи населени места, където, казвате, областен град. Значи, това е типа избиратели, които са активни, но не са партийно лоялни. Те търсят изява на някакво наказателно поведение спрямо политическата прослойка. Тук е трудно да намерим ясен образ, но факт е наистина, че този път като че ли този тип наказателно поведение се е съсредоточил в различни формации, а не е отишъл толкова в не подкрепям никого. Помните, миналия път не подкрепям никого, бях колко над 100 000 гласа бях, ако се не лъжа. Беше над бариерата. За мен изненадата е по-скоро София да ви кажа, че са по-малко. Не, той София в общата структура на вота трябва да се види колко е. Предполагам, че се държи сравнително пропорционално. Но това, което наистина прави впечатление е, че в това квадратче обикновено влизат търсещи хора, които просто не са намерили опция. Този път май в по-голяма степен са намерили опция или просто са останали вкъщи, защото и това вече беше пробвано. То малко като с глобката. И това е пробвано, и не подкрепям никога е пробвано, и сега и величие ще бъде всичко ще бъде точно така. Да. Нека видим следващата графика.